Нека ви покажа една интересна ситуация от днес, в която пазара даде невероятни възможности, които бяха абсолютно по учебник, но за съжаление не бях пред компютъра и не можах да се възползвам. Но какво се случи след това? Гледайте. Както всеки ден сутринта качих зоната, от която очаквам някаква реакция. И както виждате, цената не достигна зоната буквално за 2 пипа и от тук направя едно страхотно вдигане. След като видях, че цената не докосна зоната и тръгна нагоре, излязох за да свърша работата, която имах, и какво виждам след това. След вдигането цената е достигнала перфектно до едночасовата тренд линия, взела е ликвидност от върха на Азия, което всъщност чакам всяка сутрин, и е образувало моята любима стратегия двоен връх. От тук над 100 пипа падане. Докъде? До зоната, която бях отбелязал, перфектно докосване, поредна точка по тренда и двойно дъно на 1 минута. Направо по учебник. Това са сделки, които не трябва да пропускаме. И след като бях леко разочарован, дори качих и брейкдаун на възможностите, които сме изпуснали. Съответно има и видео на български в българското комюнити, но след това видях нова възможност. И когато цената докосна тук горе, аз реших да вляза в продажа. Да, откраднахме само едни 30 пипа, но все пак денят не е празен. Ако искате да се научите да влизате в такъв тип сделки, да сте част от такова комюнити и да имате достъп до цялостен курс за начинаещия и не само, просто напишете "искам" в коментарите, защото достъпът е напълно безплатен.